Remax Property Investment ексклузивно ви предлага уникалния действащ хотел Рай в един от най-комуникативните квартали на София – Гео Милев. Намира се на тиха улица и същевременно на комуникативно място на 6 км от аерогара София, на 700 метра от многофункционална спортна зала Арена Армеец София. Близо е до основна пътна артерия булевард Цариградско шосе, което осигурява бърз и лесен достъп както до центъра на София, така и до всяка точка на града. Тризвездният хотел, функциониращ от 2005 година, е с разгърната застроена площ 2300 квадратни метра и площна парцела около 600 квадратни метра. Той е изключително енергийно ефективен с 10 см топлоизолация и шумоизолация. Отоплението е централно със собствена абонатна станция и чилър. Разполага с трифазен ток 90 кВт, денонощно видеонаблюдение и противопожарна система. Хотел Рай е на 6 етажа, 5 от които са надземни. На ниво сутерен се намира гараж с автоматична врата за 15 автомобила, конферентна зала за 30 човека и сауна. На ниво партер се откриват рецепция с лоби-бар, ресторант за 80 човека с елегантен и стилен интериор, оборудвана кухня и складови помещения. От първи до четвърти етаж е хотелската част, която разполага с общо 28 стаи, от които 14 единични и 14 двойни стаи. Всяка стая е оборудвана с климатик, телефон, ТВ, мини-бар, сейф, сешоар и безжичен интернет. Всички помещения са обзаведени съвременно и с вкус и разполагат с необходимите удобства за пълноценна почивка и комфортен престой. Могат да се ползват кабелен и безжичен интернет, сауна, джакузи, собствено перално, сушилно и гладачно помещение. Хотел Рай разполага с един стандартен апартамент, който предоставя повече пространство и комфорт. За гостите, които търсят луксозна обстановка, се предлага един VIP апартамент, който се състои от хол с мека мебел и кухненски бокс и спалня с двойно легло. Удобствата му включват телевизор, телефон, климатик, сейф, мини-бар, самостоятелна баня с сешоар. Хотел Рай притежава комфортна атмосфера, необходима за пълноценна почивка и е предпочитано място за отсядане предимно на делови гости. Remax Property Investment ексклузивно продава имота с цялото обзавеждане и оборудване. Обявената цена е без включено ДДС.